Сглобеното правителство няма да се разпадне преди местния вот, анализират социолозите. Отвъд видимото напрежение, което се вижда на повърхността, аз смятам, че в момента и двете формации могат да извлекат дивиденти на прага на местните избори и тази сглобка, така наречена, ще издържи поне до есента. Но искрите ще продължат и в следващите седмици. Парцелирането на властта и постовете ще обтегне отношенията между ППДБ и ГЕРБ-СДС. За заместник министрите там има аргумент, че това е екип на министъра, с друг дом министъра ще се избира и така нататък. Нали, там виждам аргумент, но за областните управители не виждам никакъв аргумент, да не говорим за агенциите, които също така. Нито продължаваме промяната Демократична България ще се откажат от желанието си за пълна власт, нито ГЕРБ-СДС ще оставят коалицията на промяната да владее цялата държава, смятат още анализаторите. ГЕРБ постигаха плаващи мнозинства и успяваха да постигнат целите си в Народното събрание. Това беше известно на Продължаваме промяната Демократична България. Няма никакъв резон да очакват някакво различно поведение. Би било наивно. Търканията между управляващите ще продължат и по уста на съдебната реформа. Дали Делян Пеевски може да се яви детрониращ и променящ модела Пеевски? Господин Пеевски или ДПС, не знам точно как трябва да идентифицираме там това решение, ако те решат да подкрепят предложението на Продължаваме промяната, никой нищо не може да направи. В смисъл, нали, това е за мен най-силният ход от тяхна страна, защото тогава ще се получи онова, което в така дружески разговори в Продължаваме промяната наричат изпиране. А реално погледнато означава препозициониране. Искрите между управляващите партии съсредоточават общественото и медийно внимание върху тях 3 месеца преди местния вот. Време, което ще определи дали политиките им ще доведат до електорален бонус или щета.